съм Алекс. Тук при мен са... Тук... Си. О, майка ти! Митко 18. Здравей! Снима клип. На живо от предаването от нова телевизия, да. Циганите са там. Циганите дойдоха, особено циганките. Ние ви кажа едно съобщение. Няма да прави клипове. Да бе, майтата. Вижте, едно много гадно нещо. Сега Марти взима блокчета. започвам училище и по-рядко ще правя клипове. Аз Това е. направо аз. Да, това ще бъде всичко от този клип. Да бе. Чао. 50 секунди. Да бе. Добре, предаваме на живо от Детлорс. Аре бе, стига. Добре, аре. Чао.